Кибермедитация. Духовните практики през погледа на съвременните невронауки. Как работи човешкият мозък и как възприемаме света и себе си. Логично, езиково и матрично. Или ирационално, интуитивно и мълчаливо. Как се случва комуникацията и предаването на информация между живите същества. Сетивно или надсетивно. Кои са основните принципи на духовните практики и как кореспондират с фактите от съвременната невронаука. Какви са предимствата и недостатъците на различните духовни практики, дълбока релаксация и транс, визуализация и различните видове медитация и как могат да бъдат използвани в съвременния живот. Това са част от въпросите, на които ще получите отговор по време на лекцията. А също така и ще научите как да изберете най-подходящата за вас духовна практика. Ще знаете как да я адаптирате към вашите духовни потребности и цели. Ще разберете какво е кибермедитация и как съвременните технологии повишават ефективността на практикуваните методи за личностно развитие. Ще опознаете квантовите преходи на човешкото съзнание. Ще присъствате на демонстрация на кибермедитация.